Тара! Какво става, банда? Здравей, Милчо. Тук сме събрали да правим много интересен експеримент. Значи, какво имаме тук, брат? Тук е пълно с плодове. Чай да покажа набързо. Значи, тук имаме, това са различни горски плодове, Вишни има. вишни, боровинки, череши, червена капина, не Да. червена боровинка, лилава боровинка, капини, Може да има нещо, дет не го знае. всякакви горски нещица. И в момента ги размразяваме, защото те са замразени, за да бъдат стерилизирани. А пък тук, в ферментатора, както ви показахме в първото клипче, тук има, какво има? Това е нашия сауър. Значи pH-то му е 3,9. Не, това е... Не, ето го pH-то е Не, 3,9. това е старото pH. Новото в момента е по-ниско. Значи още по-ниско. Чайте тук да ви остава да Да. си нагледате. Паднал е. Паднал е pH-то. Това е сауър бира. Тя се прави с фили сауър дрождички, Да. които Те действат са по много... хибридни. Да, те са хибридни, действат последния начин. Когато почнат да с мъстта от бирата да ферментират, всъщност свалят първо pH-то, за да pH-то, когато е ниско, правим киселина, съответно бирата става по-кисела, правим кисела бира, сауър бира, тя е много интересна. Ако не сте пробвали, пробвайте, в началото е странно, първите 5 са странни, после става велико. И правим следния експеримент. Тук бирата вече е спаднал pH горе-долу, според Да. теб колко е? Вчера го мерих на 3,5, 3,4. Супер. 3,5, 3,4. Вече е почнало, имаме алкохол вече вътре. Към 5%. 5%, което е лекичка биричка, приятна, тя ще е сладко-кисела. Сладко-кисела и заради нашите плодове, които ще добавим днес. Сега искаме да ги размразим, защото като са замразени плодовете, всъщност са по-чисти. И така... И се вади по-добре. Първо сока. повече сок се изтисква, защото нали, вече им е нарушена структурата, но и така има по-малко микроби, съответно нещо лошо да иде в бирата и да се развали, се минимизира. Също в момента ще го стоплим леко, но много леко, така че да не станат на компот, да не изгубим тази свежест от плодовете. Да, дори тук сме си подготвили и два термометъра, един лазерен и един, който мери до 300 градуса. Да, това е като по COVID, дет настреляха и така и мери Да, температурата. от минус 50 до 300 мери това специално. И искаме да го стоплим с малко топла водичка, така че да разтопим плодовете, след което в нашия блендер ще ги смелим, след което ще ги прецедим, за да махнем възможно всички по-едри частици, пълпитата, тъй като те са допълнителни неща, които могат да вкарат бактерии и тези бактерии да направят бирата възможно по-кратко. Или да ни задръстят системата. Да задръсти системата и може да се развият някакви неща и бирата да се развали, съответно да не е толкова дълготрайна. Да. Така че доколкото можем, това нещо ще го минимизираме с този процес. Ето, в момента сме на минус 5 В момента сме на минус 9 градуса, брат, не на минус 5. Тук е микрофончето, нарете. И сега докато чакаме всичко, ще пием по една готина бира. Какво пиеме? Аз пия някаква пинта. Да. Ти пиеш пак пинта. Това е Black in Style. Алесквар Northern German Pilsner. Много добра. Да. Аз минах на белгийски PLL. Доста приятен. Неочаквано добре. Аз не си падам много по белгийските бири. Та лекичка. Но тая е лекичка, защото е и PLL. Много приятна. Но го има леко този белгийски вкус. С малко подправки. Малко повече сладост. Така че е Да. готина. И през това време, въпреки че ни е чист съда, в който ще разливаме, е хубаво да го минем с нашия дезинфектант. С това, което пръскаме, чакайте да ви покажа най-добрия препарат, който той е ядлив, но не препоръчвам да го ядете. Chemi Pro, Chemi Да. Sans. Това е някакъв тип киселина. Да,
леко киселина, създава пяна, чисти много добре от повечето микроби, не става за изчистване на чисти повърхности, обаче дезинфектира. Да. И това е най-доброто за бирата. Той почиства чисти. Ние между другото трябва да си купиме, че то е тръгнал да свършва. Ако сте гледали нашите сторита, преди малко стана голяма беля. Всъщност правихме и ние една белгийска бира, но хипотезата е, че сме объркали клапата и оттам, където трябва да излиза течността, всъщност ние сме го очаквали да излезе въглеродният блок и съответно дойдохме тук, вижте рилчетата в канала. Стана. Пълно мазало, значи всичко беше леш. Направихме чистка, искаш не искаш. Ние го бяхме планирали да има чистка. Да, но... Не по този начин. О, добре. Тук сега май по-активно трябва да бъркаме. Да, ето вече е на 18 градуса. Но то сега ще падне, защото тук виждам, че още са замразени, особено малинките са станали на плочка. Да, и затова с вряла вода. Да, е тук върху малинките. Да, защото така или иначе, за да се разбият в пасатора, трябва да има и течност. Да, трябва да има малко течност, за да стане сиропчен и после ще го прецедим. Малко повече течност няма да ни навреди, даже ще имаме малко по-голямо количество бира накрая. И без това искаме лека бира, тя станала 5%. Това малко... То за нас 5% е лека бира. Да, ще има пак вторична ферментация. Да, от всичките плодове, те ще пуснат захари и работи. Най-вероятно ще има допълнителна ферментация, която се получи. Пак ще мерим. Ще мерим, ще видим как ще мога да контролираме. Ще пускаме на рилчета, нали, процеса на движение. Да. И най-вероятно пак ще добавим витамин С. Витамин С, защо добавяме витамин С? Това ни... Защо добавяме витамин С? За по-сигурно да не се развие някой бък. Помага и с оксидацията. Например, когато правим хейзи и па, винаги в кега, преди кегиране, слагаме по 2-3 лъжички от витамин С, защото помага да редуцира кислорода, който влиза, а при нашия случай, когато има по-малко кислород, това значи по-малко ферментация. Да. Реално и в плодовете в момента е пълно с витамин С, но може да изчезне, докато ги вършим тия работи. Тя е специалното, толкова се та. Между другото, в момента това е пълен фристайл, никога не сме го правили това упражнение. Може да сме го правили по някакъв по-друг начин. Да. И ето сега нашата индукция тук мога да поддържа някакви 80 градуса, които са ни макса на това, което... Знам индукцията, виждали се. Така да ви покажа надолу. Това е нашата индукция, професионална индукция си купихме. Преди 4 години. Около 320 лева ни излезна. Това животно е феноменално. Смисъл, преди да имаме системата All-in-One, цялата бира се вареше в този казан с турби. Турби ето такъв стил. Ето това са турбите. Те турби може да си ги намерите от Михаил Иринчев в Трубиер. Не съм сигурен дали във Винарко няма също от по-късно, могат да ви доставят. Разликата между двете, Винарко ще ви дойде на място и няма ограничение в работното време. Бата ми ще се занимава и с други неща, така че при него ще дойде, когато той може. Вие трябва да и си го вземете. Може и доставка, може би, но плюсът при него е, че ще ви даде много съвети и може да отговоря много ваши въпроси. И е тук наблизо. Е тук наблизо, ако сте от София, на булевард България. Докато Винарко е в Пловдив. Да. Така, чай, че ни реже главата, дигам камерата. Ето вече има сок. Има сок, чай да покажем. Това нещо ще бъде пасирано и доколкото може ще го прецедим. Това са плочета за топ бира. Представете си, плодова бира, всички тези горски плодове. Приятно кисела, приятно сладка. В принцип е лятна бира. Ние сме септември, ама сме 20 септември. Има още един ден до края на лятото, така че си угодим. Време. Супер. Абе, дали да не го намачкаме това? Какво ще... Да мачкам.
Имаме си уред за картофено пюре и ще смачкаме плодовете с него. Не брат, той се огъна. Да. Уреда не Тук ни е имаме добър. по-сериозен, не знам дали да го ползваме. Абе, това е бларкачка за бетон, бе, брат. Ами... С нея правихме динята. Така ли? Да. Значи най-проблемни са малините, защото станали на буц. Ама е така, открих им цаката. Какво става? Все пак е голямо количество, 10 кг. Може би около 10. Да, човек. Бая плодове, замразени плодове от Тебак ги взехме. Защото замразени са хубави, пробвали сме ги преди. И между другото, ако Ебак гледа сега, ще се радваме да ни спонсорирате, за да правим различни експерименти с вашите бири. Шараут за Иван, CEO-то на Ебак, заради яката инициатива. Ние сме фенове и си поръчваме редовно от Ебак. В това предаване, в този подкаст ще правим реклама на рандъм на някакви неща, на които просто са кефим. И ако те ни са кефът, ще ни помогнат и на нас да си правим повече експерименти и да ни е готино. На здраве! О, аз пресуших вече. Yeah. Аре, зареждай, чакай аз да бъркотя. Това малко ми изглежда все едно като... Все едно ще правим лютеница, братле, ама от сладка лютеница някаква такава. Сега ще ви покажа какво се получава тук. То е брутално. Не знам как се чува на микрофона, че аз бая тропам. Ама няма как. Ще тропаме, ще трябва да направим готина бира. Еми сега мога да пробваме джинджер бъргър. Какво ще кажеш? Чайте да покомни да го пробваме. А тук да покажа каква каша се получава. Още малко. Ще пробваме джинджер бъкчето. В първия клип го показахме. Това е лактобацил, който стоява с джинджифил. Да, реално. И вътре има манго и ананас, които са блендирани с водичка. И от захарта им, всъщност това нещо леко ферментира, става около под 1% алкохол. Съответно страхотна безалкохолна напитка. Да видим. Аз взема една малка чашка. Уха! Да пробвам. Леле! Това какъв цвят има? Да, и понеже е много гъсто. То като пулпи малко. Да. Прекалено е газирано, но... Аз мисля, че не е толкова газирано, колкото заради пулпитата прави пяна от това, че минава въглерода. Да, той е като смути, газирано смути. А газирано смути малко като айран старатор. А той е айран таратор, кисело мляко със сода. Да, така си го обичаме, дори. Нали, ние сме си го правили, не ще си го пиеме. Чай аз да кръсна. Я покажи на камерата, брат. Не знам дали се вижда. Брутален цвят, брутален цвят. Ма няма сипване. Я. О, мириш много яко. Даже като скрежи на някакво такова. То може, знаеш, ако имаме от нея машинки, дето ти го бъркат. То реално в момента това е на 3 градуса. Много яко е. Леле,
Ако искате да си правите сами безалкохолни напитки вкъщи, без да купувате кока-коли, соди, моди, отглеждайте си джинджербък. Някой ден ще направим епизод за това. То е толкова лесно. То е супер лесно, просто изисква малко търпение и си правите страхотни неща, където алкохол е нищозен, има повече ферментация, която е друга ферментация, не алкохолна ферментация, която го прави изключително полезно. Нещо като домашна камбуча, но по-лекичка и с по-свежи продукти. И става по-бързо. Ние това дали да вече да не... Мога да направим една проба как се пасира. Да, аз мисля, че му трябва още малко вода, защото ми изглежда още доста гъсто. Не е нужно да е топла даже, според мен. И за всеки случай е вряла, за да... То ще се уравновеси. Че аз се измия, че станах целият червен от тези плодове. И става бяла тениска, не знам, братле. Слагай работната престилка. Чай да работата престилка. Я дай на мен. Значи, това са ни работните престилки. Така, чакай да кажем на хората какви сме идиоти. Това е Минимен. Това е Шкембемен. Шкембемен. Личен внос от Италия. Страхотна изработка. Много качествено. Невероятен материал. Просто са феноменални. Лесно се чистят. Лесно се чистят. Те малки неща, как да ни чистят? Ние сме най-малките пишоци. Голям корем тук се вижда. Чай пиша на жената да не се притеснява, че бъркам бира. Тя да стяга багажът и тук... Ще пиеш още? Не, ма искам да направя реклама на кекчето. Значи, това е кекче, поръчахме си го от AliExpress. От Кегленд ли е? Да, имат официална страница. Кегленд, с AliExpress идва, защото AliExpress има някакъв доставчик, се води. Смисъл за България някъде и в Европейския съюз по-трудно. Не, реално всичко се прави в Китай, така че... Да, но това кекче е 4 литра, издържа на колко налягане издържа човек? 5-6 бара. На 5-6 бара, което каквото повече трябва и за малки неща, които си правим вътре. Даже тук пише 4,8 бара. 4 бара. 4 бара. 58 Или 58 PSI. Те неща са допълнително се поръчват и ти помагат, има да обезвъздушиш. Кранчето си го взехме отделно, за да може да си наливаме. А това тук е, ако има прекалено много налягане, да може да излиза. Накупили сме си много глупости. В епизодите напред, че разказваме за всички малки неща, които си имаме. Имаме толкова много оборудване, че просто си купуваме неща. Това хоби е една бездъмна яма. То се не стига. Една бездъмна яма. Наскоро си правихме сметка за тези 4 години, колко пари сме инвестирали. Не знам. Трудно е да се каже. Трудно е да се каже, но да кажем, че една луксозна кола, даже чисто нова, сме изгубили. Това в кой хладилник е, брат? Да. Къде влезе? Тук го слагам. Добре. Сега трябва някакси да не направим направим манджа. Чай това го махна. И как? Това е най-доброто лопатката, според мен. Имаме си лопатка. Дай на мен, аз като бивш барман. Малко ме е каскадала. Не бе, там е супер бе. Да, дай ми го това.
Гледай сега какво става. Супер е, бе, човек. Да, малко място да има. Пачка. Там е. Това какво е, бе? За намашкане. Просто не стига до... Ама трябва ли да го слагам? Не стига до ножа. Това е, бе. Няма ни трябва. То сега филма има пулс, нали? Да. По-скоро мога ползваше това, защото пулса е на макс. Мисля, че това е? Да, той е по-добре да не го мъчи много, защото... Да, сега каква е схемата, дет сме измислили? Първо минаваме през по-едра цетка, после ще минем през по-финна цетка. Не се знае, може и само през едрата. Не ще трябва заради малините, брат, през по-финната, защото кукучките ще останат, това не е яко. И ако има нужда, сме подготвили една торба, ама ще видиме. Да. Ще видиме. Важното е, че сме подготвени. И така, брикалка съм взел. Да. Само ще сваля камерата да се вижда какво правиме тук. Малко ще ни реже главите, но бай той се вижда. Тук го бъркаме, може го отседим, аз през това време ще зареда още плодове. Мисля, че сме еляк. Все пак си мисля, че може още водичка, честно казано. Тя водичката ще сипваме и тук, навсякъде, защото то става много гъсто. И да го измием тъмън. Добре. Първо му давам бленд е така да пушне, за да може, ако има по-едри частици, те да се разбъркат, да не остават на дъното. И тогава го пускам вече да се прецеди додолу. Това ми изглежда добре. Това позволяваш ли ми да го излея вътре? Аз питам за позволение, защото той е баш майстор. Дай ми отговор, да. Може още малко, да? Може, защото има тук и в този край. Да. Да го виждам, искам да го полея, човек. Дай сега ще ги разбъркам. Тук това ще го оставя малко да си имам, чай аз да разбъркам. Какво стане? Добре, добре. Искаш още нов бач? Малко се задръси, това ще трябва го... Ами то е доста вероятно да трябва да го мием постоянно. Това ни е играта и мисля, че е да спра това да не... Това съм се играл сега. Ами тук колко града сме? На 16 градуса горе сме стигнали, което е добре, защото почти стане температура. По този начин избягваме компотения вкус. Много голям риск има при свежи плодове с голямата температура. Да, дезинфекцират, но става компотен вкус, защото трябва да става чай, трябва да се пастеризира. Свежестта изчезва. Свежестта изчезва. Тук останаха само сенки. С това може да се разделим.
Аз тук да се сложа, да си гледам температурката. Виж, дигнахме на 20 градуса, брат. 20 градуса повече не искам, затова спрях индукцията, не ни трябва повече топлина, плодовете са размразени. Така че трябва да сме добре. Ето какво се получава. Тук имаме сокче. Доста е мътно още като смути, но това е неизбежно, няма как да го направим перфектно. Даже е и малко желан ефект, защото на саурите им е много яко така. Това смути придава една плътност на бирата, защото иначе тази бира е горе-долу свежа, няма много тяло, но пък с плодовете ще дойде супер много тяло, което е нещо, което е готино. Тази бира със сигурност трябва да изпиеме до месец-два, защото от всичките неща вътре може да почне да се разваля, не е нещо, което искаме. Тя така или иначе няма да изкара повече. При нас бирите... Айде, давам пак. Спеме горе-долу ето до линията. Толкова. Да, супер. Зареждам номер 2. Вече са малко по-течни заради повечето водичка, между другото, да знаеш. Пак е гъсто. Следващите. Даже тук може с малко вода. Може тук малко вода. Дай да си пое тук водичка. Сега му притеснява, че е топъл човек. Ще се компотизира. Компотизиране. На теория до 72 градуса няма да има никакъв проблем. Добре. Това ние ще му правим ли втора цетка? Да видим колко... Дали има някакви семки вътре. Как ще видим? Да. Със сигурност има семки, брат. Тук виждам, има частици. Сега семки ли са или не? Плюсът е, че като направим cold crash, те ще паднат на дъното. Да. Другия плюс е, видяхте първото видео, ферментатора ни е коничен. Плюса на коничните ферментатори е, че на дъното реално всичко се стича и имаме кран, с който може да излеем всичко, което ще пречисти повечето неща. Особено като направим cold crash. Cold crash е процес, в който, когато бирата е почти готова ферментация на практика, вкарваме в хладилник на 0 градуса, защото това едно спира процесите на ферментация, друго слепва твърдите частици, които са долу на дъното и като ги махнем, просто ги махаме и бирата става много по-чиста, много по-филтрирана, което особено при бистри бири е супер важно, но при тези, където частиците ни притесняват, топ. Сега виж това какво е по-течно. Има си пулп идея, ама е... Да, самото пасиране го прави... Аз да пробвам. Sweet and sour, man. Чай сега, тази църква. Аз само не разбрах сега, череши и вишни или само череши имаме? Мисля, че е микс. Има и ягоди, лут. Малко съм, но има един пакет ягоди е имал. Да. За цвят. Ние що не искахме ягоди, я обясни.
Ягодите имат много нестабилен вкус при ферментациите и така се избягват. Има един, води се пилк вкус от тях. Пилк. Да. Пилк на български като повръщано. Много често се стига до този вкус при ягоди. Това рядко се срещат ягодови саури. Ягодови саури. Само от майсторите. Ние майстори не сме. Тук да не цапаме, е добре да има под ръка. Стои нещо. Добре. За момента таков мисля, че 4-5 кг. Също мога да се отнася до литри. Еми... Това е по-тежко от водата, със сигурност. О, майко. Искаш да пробваш? Еми, в случая... Има захар доста. Ще дигнем някой друг процент. Ама има и доста ПХ. Да, в случая имаме 40 литра бира, към която ще добавим може би 6-7 кг. 6-7 кг без водата. Така че... Сега ще видим като прецедим. Мога да го измерим, нали имаме кантар. Мога да го измерим, за да сме сигурни. Много. Дай да запишем за рекърда там, да кажем, че си водим записки. Ето ти ги водиш, аз... Да. Аз много. Просто всички сметки не ми излизат и затова спрях да правя сметки като... Ако видя, че става. Другия път си записвам. Нали става за пиене? Да. Не става за пиене, това е най-важното. Къде ме бирата? Здраве! Между другото, ако по някаква причина решите, че ще ни гледате по-често и го правите в компания, може да играете игра всеки път, като дадем ние на здраве и вие да пиете. Не сме отговорни за последиците след това. Но пък е то опасно да гледаш как някой пие, пък ти да преглъщаш. Да. Добре. Ама тук това ще го... така ще го направя, човек. Аз ще го изпакна, че има твърди големи частици. Теория е чисто. Ами аз... Все ще попадне нещо някак. За пулпито. Да бе, ма доколкото можем да бъдем... Да, ако искаш, може да се сменим. Виждам само една ягода в момента. Аз повечето ги оправих за това. Шумовете, които чувате, дето си плакнем. Реално, след всяка цетка, плакнем цетката, за да ни е по-лесно. Тя веднага се запушва. Тя много се запушва и няма как. Има доста горски плод той. Ние от това другото не може да се направи някакви корабийки, нещо. Жили бончета. Със сигурно можем, но нямаме. Достатъчно тук ще омажем всичко.
Значи, напълнихме една кофа. Да, е. Добре, тук вече сме на дъното. Може го излееш по изливащия начин. За най-сейфти. Шмивката. Та мивка с тези горски плодове, толкова е червено, че някой ще каже, че тук сме клали прасе. Да, малко криминал. Това ли остана? Ние за още един път, но просто ще го разделя на два пъти. Добре. Да, нали, в целият процес трябва да сте готови, просто ще има доста фира. Някак. И голяма цапаница. И голяма цапаница, затова е така като нас, престилчици, чиста работа. Айде. Най-точно ще дойдат. Две кофички. Какво мислиш ти, да го прецеждаме ли по-финно? Аз си представям, че в един момент ще отворим отдолу клапана и ще направим едно изчистване. И всички тия едри неща ще изчезнат. Няма са всички. Вичо не ще, защото ще стане така по-малко количество. Аз много мразя фирата. Много мрази фирата, нищо, че днеска изфирил са 30 литра бира. Сега още по-трудно, сърцето го боли. Той ме боли 30 литра бира, представете си. Може да са останали 10. Някоя костилчица. Някоя костилчица. Дано ли даде някакъв горчив вкус тази костилка само. Не вярвам. Ти не вярваш, ама костилки като малък не си ли я? Всеки е ял. На сел най-обичах е така баба ме учеше, защото аз
Фащам кайсиите, отварям костилката и направя ям. Тя горчи на смърт. И бабката ме научи, ядеш кайси, събираш ги, печеш костилките на слънце. И като ти съхнат, тогава ги хапваш и ставаха брутални, като мини бадемчета. Не знам дали сте яли костилки от кайсийки. Брутални, много вкусни. Това са бадемите на бедните. Да бе, 3 кофи. Топ. Ако много държиш, пробвай да го прецедиш, но аз не мисля, че ще е много ефективно. Да, айде да видим как ще стане. Понеже втората цетка ни е... Не знам колко микрона. Еми, по-ситна от по-едрата. Сега микрони Много е работи, кой знае. Добре, слагам и това. И може би ще се напълни догоре, а? Да. Тя кофта е някъде до тук в момента. Абе, 2 кофички, те кофи са колко? 8 литра ли? 4-5. Значи има 8 литра. 8 литра е добре. Колко беше бирата? Абе, ако трябва да смятаме, че тук имаме 40 литра, а тук имаме 4 кг сок, или 4 литра сок, но по-добре ги смятаме в килограми, защото е по-гъстичко, тежко. Ще имаме някаква... Дали ще е добра консистенция достатъчно? Мисля в съотношение по-скоро напред. Винаги е по-добре да сложиш повече пот, защото Ще става по-сладко. все ти струва малко. Тук също ще трябва малко да напръскаме. Ами, да, напълни се и тази кофа. Двете кофи са пълни. Не са баш догоре, ама... Ай, тук да измияме. Та по груби сметки може да има по 100-200 грама плод на литър. За всяка Което- бира, което не е лошо, като проценти. Добре. Само. Един вариант е да ползваме тая. Аз чуих първо да пробваме в това. Да. Сега, защото сме зад кадъри, какво правим? Избираме си съд, къде да пробваме колко добре ще се отцежда цялата работа, защото в крайна сметка това са плодове, това е сок от плод, то се фреш, кажи реч. На много места, много барове, ако ги правят фреш такива неща, ги правят по този начин в блендер. Казва ви го човек, който е бил 10 години бармен. И дори не ги прецеждат. Да, ама при нас само да е драм. Аз нямам проблем да го шутнем и така в коментатора. Еми, абе гъсто е, че. Супер е. Мисъл- Добре, пробвай. Искам да покажа тук на камерата. Гъсто е, вижте как се оттича като сос. Като мармалад. Мармаладич. Малко ще пробваме. Добре. Чуй. М, Оп. Оп. Като изливате, не че аз се бавих, ама при по-контролирано изливане, колкото е по-висока струята, толкова по-лесно се излива.
Иначе, защото струята се обединяват. От мен, знаете, когато прилете примерно бутилка в бутилка или нещо, гледайте малко от по-високо, за да се обедини струята, ще ви е много по-лесно да нацелите, без да разливате, ако нямате фуния. Най-добре с фуния, но пък придържайте фунията малко на пръсти или да има въздух, за да може въздуха, от който влиза, да има някъде на къде да излезе, да не се запуши фунията и течността, която правите, да влезе къде трябва. А не да бликне и да стане мармалад. И винаги почиствайте веднага след себе си. Те неща като засъхнат, става пълен мармалад. Много тегло минава. Еми хубаво, айде да го слагаме цялото. Времето ни притиска. Времето ни притиска, тук правиме вече бира, ние чистихме, после сега това, онова. Добре. Може би следващия път ще направим втора цетка. Еми, и следващия път 2 пъти повече плодове и втора цетка. Да. Няколко има плодове подходящи за тази работа, мога. Ако имате плодове, може да направим някаква колаборация. Да, вие ще дадете плодове, ние ще дадем бира после накрая. Why not? Да. Не, че на пазара в момента няма пресни, просто за нас беше по-лесно да имаме замразени. Ама пресните може да имат бактерии, неща. Доста по-опасно да се работи с пресни плодове. Даже ако имате пресни, за подобни неща е по-добре първо да ги замразите. Да. Отделно, като е замразен плода и после размразен, пуска много повече плод. Много повече сок. Да, има там някакви стени на плодовете, които се разграждат. Не си играе, брат. Давай. Няма да имаме време според мен. Да, сега какво ще направя? Ще намеря друга полза. Тук, за да не се вижда ферментаторчето. Оп. Да ни гледате ето тук. Ама така не се вижда ферментатора. Чакайте сега. Така. Да. Сега обаче, ферментатора. първо трябва да проверим дали има някакво налягане, защото от известно време стои без клапан. Клапанчето ни е ето тук, съответно. Но за нас не е проблем, този ферментатор, той не поддържа налягане така или иначе. Да, то ако си купувате коничен ферментатор, не си купувайте на две части. Ние се пребахме. По-скоро си вземете нещо, което е цялостна конструкция. Да, малко ще е по-тегло за самия, но може да поддържа налягане. Ето в момента е на никакво. Никакво. Това след един бар почва да изпуска, което е проблем. Но да, бира няма много хмел, така че някакво се оксидира. Да. Сега за да ви покажа откъде всъщност ще се случи магията. Ето това е място за бонг. Бонг, защото обикновено тук се слага хмел с сухо охмеляване, но ние ще го използваме да налеем плода с фуния, предполагам, или нещо. Ето тук ще се случи. В принцип хмел го добавяме с тази схема. Ето с това остава отгоре. Да, има един преход тук. Има преход, който слагаме да махнем въздуха и става още един цилиндър, става горе толкова високо. Става толкова високо. За тази цел сега ни трябва, но пък това, което ще направим да, тук е много опасно с тези неща реално, защото има, вече е наставена температура, тук всякакви микроорганизми си виреят, съответно нещо може да се зарази. И тук винаги рискуваме, особено сега с тези плодове и неща. Се надяваме, че всичко ще е наред. Нали, по-напред ще постваме прогреса на тази бира и как се развива. Няма как, винаги има риск. Ето и сега, днеска, за съжаление, 30 литра отидоха по земята. Това не е втората бира за 4 години, която по някакъв начин така сериозно се прецаква. Така че, късмет. Не, голяма драма бира, има бол. Има, ама сега като си хвърлил труда. Добре, нямаме нещо. Ще ни трябва още една фуния. Къде е тя? Голямата фуния.
Тук проблема ни е, че постоянно си губим всякакви неща. Между тук може да видите как сме си направили маркучета. Чакайте тук да ви покажа. Тук са ни инструменти различни. Имаме рефрактометъри, с това се мери захарността. Имаме всякакви различни преходи, термометри, някакви понякога някакви химийки, които ни трябва за определени видове бира. Имаме такива неща, които да бълбука. Нали. Това в принцип всеки един от вас трябва да го има, когато се прави бира или някакъв фермент. Тук се слага от стани прот от дезинфектанта. Има си тапичка и позволява въглеродният двуокис да излезе, но нищо друго да не влезе, съответно да запази бирата чиста без да се замърси или каквато и да е друга напитка. Тук имаме всякакви неща. Си го направили подреденчко, обаче толкова е подредено, че всеки преценя кое къде да стои и никой никога не знае, става едно голямо търсене, сега не мога да намерим фунията. В този случай ще трябва да отворим големия. Ама голямата фуния не ни ли има? Не мога. Ето. Това е голямата фуния. Тя дали ще фитне тук? Може би не. Може би ще трябва да отворим големия. Добре, значи няма полза на бонга. Ще отворим направо големия шлюз отгоре. И после може да вкараме малко въглерод. Да, малко въглерод да го запечатаме, ще е добре. Да. И... Оп. Оп. Добре. Къде остави, бе? Трябва малко да изминем. Винаги пръскайте всичко, което е в допир, особено на такава температура, за да може, доколкото може да се дезинфекцира, така че трябва да си го имате под ръка. Оп. И изливам аз, някакво да чакам. Ето това, което ви казвам за изливането, вижте как като по-високо става една така по-хубава струя. Ама в случая с тази фуния е абсолютно се тая. Така че изливаме кофа номер 1. Оба! Изливаме кофа номер 2. И почна доста да се пени. Това май не ни харесва. Не, това е първо нормално. Чакайте да ви покажа отвътре биричката. Вече се е образувал някакъв алкохол и при по-бурна и не завършена ферментация, тук мога почне да изригва. Видя ли каква приятна пяна, човек? Аромат също е. Аромата е, вие не може да усетите, само че мирише вкусничко, много якичко. Добре. Да. В общи линии, това не е упражнението за днеска. Да. Сега от тук следва да следим. Ще сложим въглероден двуокис и сега. Просто ще се застраховаме. Да, ето тук е бутилката. Тук горе има клапан, това е якото на този ферментатор, така че сега ще му пъхнем малко. От тук натам ще следим как се държи към температура, към ферментация. Колко дена ще му дадем преди да го сложим на cold crash? 3-4 дена, ако 3-4 дена да видим, защото тук има някакви захари. Ако в момента стане някаква ферментация, тези захари малко което може ще изферментира, защото те не са много ферментируеми захари от тези дрожди, тъй като те са фруктоза изцяло. Така че това за нас е плюс, защото искаме бирата да е сладко кисела, да не е само кисела. След това отива в хладилника на cold crash и оттам вече се прехвърля в кегове, където ще я прецедим ако можем, и оттам вече за бутилиране и за утоляване на жаждата и задоволяване на душата. Така че, да, това е мисля, че от днеска за нас. Милчо, я кажи 5 точки на камерата, подай се, че не се виждаш изобщо. Само правим тук преходите и... Да, с тези неща ще видите, не е нещо сложно, в другите клипчета е по-важно да му обърнем внимание. Сега с тази бира просто ще вкараме въглерод, за да махнем кислорода. И може би ще оставим
този датчик. Тая джаджавка, Да. тя ни помага, всъщност хваща се отгоре и от тук регулираме на колко бара да излиза. Тоест, ако тръгне да става налягане, това нещо отпуска налягането автоматично, така че ние няма нужда да бъдем тук постоянно, за да го регулираме. Това нещо ни помага да го правим сами. И сега, ако има вторична ферментация, ще я засечем по този начин, защото ще се дигне налягането. Да. И той е време вече на тази бира леко да се газира. Така че От самата ферментация може да се получи това нещо, ще видим. ще видим, ще следим и ще разказваме и на вас. Бъра и готини хора, това беше Клекаст епизод 1, в който слагахме плодове на салара. Ще видим какво ще е следващото. Айде, бай и на здраве!